Заместник председателя на ГЕРБ Томислав Дончев, е следващия гост в лице в лице днес. Здравейте, Здравейте. и дошли. Първи или втори, на 2 октомври, последните месеци социологията непрестанно ви дава раз... близки резултати в последните числа, които излязоха включително а, а, и в BTV, сте първи, но какво мислите вие? Аз мисля, че трябва да положим всички усилия да получим максимално доверие на българските граждани, да убедим колкото може по-голяма част от тях, че си заслужава да дадат подкрепа на нас. От тук нататък, отвъд тези ни усилия, всичко е в ръцете на Негово величество. Българския гражданин той решава. Той подрежда първи, втори, трети. Той въздава на един повече подкрепа, на друг по-малко. Това, което мога да обещая, е, че ще положи максимални усилия. На власт отново или отново в опозиция? господин Дончев? Това също го решават българските граждани. Но ако съдим отново по числата, ще бъде много трудно. Към а, този момент а, повечето партии, за които социологията казва, че ще влязат в 48-я парламент, се разграничават от ГЕРБ. Кои биха били вашите потенциални партньори сред тези, кои, които имат шансове да влязат в е, Това с разграничаването да е естествен продукт на начина по който се прави политика последните две години, защото аз се сещам за няколко политически сили, които основният наратив е кого не харесват и с кого няма да работят. Ето по българската политика не само в последните две години така се случва. последните две години е особено ярко.